според мен Съветската империя падна заради привилегиите. И сега американската пада заради това. И се разпада пред очите ни. Не, тези там Black Lives Matter и всичко това не е борба за права, а е борба за привилегии. И точно привилегиите, които се бориха за съветската система, сега се барят и пред очите ни американската. Добре, в Щатите искаш да кажеш, че там в момента привилегиите, които са имали белите, за това, че са бяла раса, нали, опростява малко ситуацията, в момента тъмнокожите искат някакси да го изземат, така ли? На това ли е битката? А не, че някой нещо е бил репресиран и иска нормални права? Да, защото въпрос на привилегии, защото няма, де-факто ти знаеш, че и спортните им звезди, и медийните звезди повече са цветнокожи. Там расизъм, поне на повърхността, няма. Нали, няма значение дали си жълт, черен, бял. По-скоро, това и преди сме си говорили, че единственият цвят, който има значение там е зеления на долара. Колко нали, зелени имаш. Аз сега за расизъм не мога да говоря, защото няма как нали, лично да имам опит. Аз имам опит много голям на обратен расизъм. Там, когато има винаги конфликт между бял и друг, моментално ти заявяват как нали, дядо ми го е домъкнал от Африка в кораба си преди нали, моя дядо. Какво ще има? Това е защото нали, българите, източноевропейците, емигранти, бял мъж на средна възраст, там сме в много едно особено разкрачено положение. Това е между, нали, понеже за белите ние сме чужденци с акцент, никога не могат да ни приемат като техни. Винаги нали, ще ми казват името с... нали, аз съм Владо, никога няма да ми го кажат нали, името, както си ми е. Значи за белите ние сме чужденци, някакви навлеци, такива, нали, говорим на някакъв смешен английски, а за цветнокожите ние сме бели. И става едно такова разкрачено положение, много, много интересно. Изобщо, нали, съвременният свят, поне от последните 20 години, мога да го прилича с един такъв кулинарен израз като супа топчета. Защо по супа топчета? Значи, великите сили, империите пак си се връщат и се чувстват като империи. Значи имаме Китай, Турция, Русия, Испания, ако искаш, нали, Индия. Те са си по-големи и по-малки топчета, които си твърди, си държат на култура, на навици, на традиции. Там отиваш дори в една Турция съседна или отиваш в Китай, ти не може нали, смениш през каналите, през тяхните телевизионни канали или нали, радиа, музикални. Тук слушаш само нали, холивудски филми, нали, такива английски песни, испански песни, всичко. Ние сме тук българи, нали, хървати, словаци, словенци, естонци, чехи. Това е бульона, това е супата. Ние сме като гъба и поемаме всичко, всякакви култури, всякаква музика. Ние сме глобалисти, едно време нали, ни викаха интернационалисти. Ние поемаме всякакви култури. Не си държиме на своето. Не сме това твърдо топче, което ти в Китай това не можеш да го чуеш, не можеш да го видиш. Там си имат тяхна култура, в Индия си имат Боливуд, техни филми, техни звезди, тяхна музика. Не е ли до пазар? Ами и пазар, да. Пазар, навици, културен пазар. Те си държат на тяхната идентичност. Докато всичко, тук ние сме като гъба. Ние поемаме и то, дори поемаме някакво трето, пето качество, някаква такава треторазрядна, дори не добри песни, добра музика, а някакво нали, на дъното, което е изтръгано там от холивудския казан. Може би прекалено идеализираме там. Америка на 50-60 години е била много различна от сега. Сега е страна на адвокатите, всеки лъже, всеки грешката е вярна. Всеки съди другарчето за всичко. Примерно един пример в щата на Калифорния, лицензираните адвокати днес, които нали, могат да влезат в съдебна зала днес, са към 180 хиляди човек. А лицензираните архитекти са малко над 20 хиляди. Нали, това да ти покаже просто... Да, там са съдите за всичко. Да. И защото е много по-полицейско, много по-ограничено, много по-рестриктивно.
Тая свобода, която може би била 60-те години, не съм бил тогава там, но това, за което поне мас-медиите и пропагандата ни облъчва, определено вече не е така.